И с тези тетрадки и листове, които държите, трябва да си водите много важни записки тази вечер, защото тази вечер ще се опитам да ви обясня подробно много продукти. Тази вечер ще разгледаме заедно рецептите за употреба на много продукти. От време на време ще оставям чат екрана отворения. Ще се опитам да приемам въпросите ви там и да отговарям на тях по време на презентацията. Затова искам всички да слушат много внимателно тук. Освен представянето на продуктите, както казах, има още една част, която е също толкова важна. Това са големите развития и големите изненади, които нашите лидери Хасан Емин и Ферди Юнлю ще ни представят. Те са от голямо значение. И аз нямам търпение за края на обучението. Хайде тогава, нека започнем заедно представянето на нашия продукт. Приятели, представянето на продукта, което ще направим днес, е малко по-специално. Честно казано, това е представяне на продукт, което не е правено досега и ще гледате за първи път. В това представяне на продукта няма описание на компанията, представяне или нещо подобно. Ще се изправите пред една подробна презентация на продуктите, която се отнася само до нашата гледна точка към тях и това как да ги използвате. Сега, приятели, особено напоследък, докато се водят дискусии относно здравето, стана ясно, че има много причини за влошаването на качеството ни на живот. Вече не става въпрос само за чистото хващане на болест или вирус, а по-скоро се появи едно много по-цялостно състояние на добро здраве. Сред тях наистина има токсични отпадъци, които влошават живота ни и качеството ни на живот, има и стресиращ начин на живот, проблеми с съня, както и замърсяване на околната среда. Вече сме се отдалечили от природата, а и употребата на лекарства е безразборна. Затова, приятели, заради тези особености, заради ситуацията в нашето общество и в света, заради това, че се отдалечихме от природата и сме изправени пред толкова много фактори, за съжаление, качеството ни на живот се влошава, приятели. Сега, всъщност, има няколко неща, които можем да направим, за да запазим качеството си на живот. Едно от тях е, по-специално, да възприемем здравословен и активен начин на живот. За съжаление, тъй като вече сме се отдалечили твърде много от природата и сме в голяма надпревара, в голямо състезание по отношение на много етапи от живота, повечето от нас не успяват да водят активен и здравословен начин на живот. Втората ни тема, приятели, е наистина пълноценното и балансирано хранене. Успяваме ли ние да постигнем това пълноценно и балансирано хранене, приятели? За съжаление, в днешно време не успяваме да постигнем пълноценно и балансирано хранене. Това има две причини, приятели. Първата причина е, че, за съжаление, хранителните стойности на продуктите, които ядехме в миналото, не са същите като тези, които ядем днес. Във връзка с това, приятели, вижте, когато разглеждаме проучванията правени в миналото, ако и вие забелязвате, когато сравняваме съдържанието на един продукт от 1985 година на една храна, на броколи или на банан, с съдържанието на банан от 2002 година, ще видите, че сме започнали да ядем почти празна целулоза, чиято вътрешност е изпразнена от съдържание. С други думи, съдържанието на всичко, което ядем, вече се изпразва. И, приятели, не е само това. Въпреки че в миналото успявахме да задоволим нуждите на тялото си с много малко храна, в последно време, особено след COVID, започнахме да се сблъскваме с много сериозен проблем, тъй като стойността на нещата, които ядем, вече спадна, разходите за всички тези храни се увеличиха значително. Докато в миналото можехме да се храним на много ниски цени, след COVID, за съжаление, храненето ни стана много скъпо. Защото вече разходите за съхранение на продуктите и транспортните разходи започнаха да стават много по-високи от самите продукти. Тъй като вече не можем да произвеждаме всеки продукт навсякъде, когато ги транспортираме от едно място на друго, се сблъскваме с огромни разходи и за съжаление стигнахме до състояние, в което вече не можем да задоволим нуждите си от храна. Ако трябва да дам пример за това, ето го постоянно обсъжданото в рекламите и новините. Производителят продава на определена цена, но продуктът достига до пазара на 10-кратна или 15-кратна цена. За съжаление сме изправени пред такава ситуация. Предложението за решение, което ние предлагаме тук, всъщност е следното. Освен това, трябва да притежава характеристики, които компенсират загубата на хранителни вещества, за която говорим. Продуктът трябва да бъде лесен за съхранение, лесен за транспортиране и същевременно лесен за консумация.
С други думи, стана очевидно, че в новите тенденции и в днешния свят имаме нужда от нов стил на потребление и нов начин на хранене. Приятели, всъщност съществуват методи, които всички познаваме за приемане на тези продукти в тялото ни. Но всеки от тези методи има своята отрицателна страна, своя недостатък. Например, метода на орален прием, който използваме постоянно, всъщност е метод с много ниска ефективност. Защото, тъй като нарушаваме стомашната си флора, много от компонентите, които консумираме орално, за съжаление не могат да бъдат усвоени или смлени в стомашната флора. Дори и да бъдат смлени, в последствие се сблъскваме с следната картина. Особено в черния дроб, в храносмилателната система съдържанието на много компоненти отново се унищожава по време на храносмилателния процес. Всъщност ние осигуряваме много добър прием. Но този прием, който осигуряваме, за съжаление не успява да достигне до желаната точка, до желаните места в тялото ни. И, приятели, тук, макар и в много малки количества, понякога се сблъскваме с проблем с висока доза. Всъщност има по-лесен и по-добър метод от този. Един по-добър метод от този е инжекционният. Обикновено в медицината разполагаме с много добри инжекционни методи, които използваме. Можете директно да инжектирате желаното хранително вещество или съставка венозно или директно в мускула. Но този инжекционен метод има и два недостатъка. Тъй като вкарвате в тялото много високи концентрации от компоненти едновременно, рискът от алергична реакция е много висок, а за да използвате този метод, постоянно се нуждаете от професионалисти. Това означава, че за да се храните, трябва постоянно да имате медицинска сестра или лекар до себе си и да прилагате метод, който всъщност е много успешен чрез инжекционни процедури. Но тъй като е болезнен метод и агресивно пробива тялото, въпреки че е много ефективен, той не се предпочита заради споменатия от мен риск от алергии, заради това, че постоянно трябва да има експерт с вас заради присъствието на такъв и защото е болезнен метод. Приятели, тук има една много добра технология, създадена чрез комбиниране на най-добрите страни на два специализирани метода на хранене, както метода на орален прием, така и инжекционните методи. Приятели, името на тази технология е трансдермални терапевтични системи, т.е. трансдермални лечебни методи. Този метод, приятели, започна особено през 20 век с прилагането на някои лекарства с лечебна цел, не венозно, а през кожата. Всъщност бяха създадени трансдермални пластири за отказване от тютюнопушенето или болкоуспокояващи като морфин, използвани особено при тежки случаи на рак. И тези пластири в момента интензивно, дори много прости болкоуспокояващи с диклофенак потасиум съдържание, се предписват от много лекари в момента с цел лечение. А при нашите пластири създадохме следната разлика. Ние в нашите пластири прилагаме всички компоненти, всички витамини, всички хранителни вещества, от които тялото ви се нуждае, в специална смола в нашите трансдермални пластири и сме разработили модел за доставяне на тези хранителни вещества във вашето тяло чрез кожата, приятели. Този метод има много предимства. Първо, бионаличността ни е много висока. Тъй като не участва в храносмивателния процес в черния дроб, бионаличността ни е много висока. Тук вие доставяте тези хранителни вещества и компоненти, които предоставяме, в дългосрочен план. Тоест, всъщност, вие ги подавате на всеки час в много малки дози и тъй като ги подавате в малки дози, вероятността тялото да прояви алергия към тези лепенки е много ниска. Обикновено, когато даваме нашите продукти на хора, които проявяват алергични реакции към смеси от много витамини, като например Бемикс, сме били свидетели как те използват нашите продукти без да получат алергична реакция, тъй като дозите са много ниски. Освен това, приятели, тъй като това не е метод, който дразни тялото или изисква инжектиране, както е при другите методи, особено при венозните, се появи един невероятен продукт, който е изключително лесен за употреба. Всъщност, ние предлагаме този продукт в 8 категории. В момента доктор Имин разполага с 8 трансдермални продукта и всеки от тях е създаден с конкретна цел. Всеки един от тях е проектиран и представен на вас от гледна точка на науката и здравето. Приятели, първият ни продукт е Vita Plus. Нашият продукт Vita Plus има уникален състав, благодарение на съдържащите се в него червен корейски женшен, колагени, сапонини, сребърни иони и органичен германий.
Има много причини, поради които използваме този състав. На първо място сред тях е това, че той наистина осигурява много добра енергия и имунитет на тялото. Осигурява детоксикация на тялото и укрепва кръвоносната система на организма. Освен това, той оказва голяма полза за забавяне на стареенето на тялото и поддържането на еластичността на тъканите. Днес ще ви разкажа специално за един невероятен ефект на този Vita Plus. Ще ви разкажа за един научен ефект. Този ефект идва от растението женшен, приятели. По-конкретно, няколко проучвания в PubMed, за които ще ви разкажа сега, съдържат чудесна формулировка относно това, защо използваме този продукт и на кого и как да го препоръчвате. Приятели, има едно растение, червен корейски женшен, и в научните изследвания, проведени в PubMed, се появи следната голяма характеристика, приятели. Това растение влияе на един ДНК компонент, наречен теломер, който обикновено определя възрастта на нашето тяло. Ако тези теломери са дълги, казваме, че тялото ни е здраво и че имаме дълъг живот. Но с остаряването дължината на тези теломери намалява. Приятели, проучванията показват, че червеният корейски женшен удължава тези теломери в тялото и укрепва спиралите в ДНК, за да предотврати тяхното скъсяване. С други думи, приятели, този наш продукт ви помага да се подмладете и предотвратява стареенето ви. Той ви помага да се задържите по-дълго в живота, като удължава теломерите ви и поддържа ДНК на тялото ви срещу скъсяването им и срещу всички увреждания на ДНК, спиралата, свързани с стареенето. В едно конкретно проучване, проведено върху мишки, учените забелязали, че червения корейски женшен има следния ефект. Приятели, червеният корейски женшен води до апоптоза на някои клетки, т.е. до тяхното самоунищожение. Тези клетки, които той кара да се самоунищожат, по-конкретно атакувайки ДНК веригата им, са раковите клетки, това, което наричаме патологични клетки, които причиняват болести в тялото. Червеният корейски женшен атакува именно тези клетки и предизвиква тяхната смърт. Тоест, приятели, разбираме следното. Този червен корейски женшен причинява смъртта на болните клетки, на раковите клетки. А здравите клетки, като укрепва тяхната ДНК, той им позволява, доколкото е възможно в нашето тяло, да ни осигурят дълголетие. Това е невероятната характеристика на нашия продукт Vita Plus. В него се съдържа високо съдържание на червен корейски женшен. Знаете, че почти във всички наши ленти се съдържа червен корейски женшен, но най-високата концентрация на съставката се намира тук, в Vita Plus. Приятели, при наличието на такъв продукт, който укрепва добрите клетки в тялото ви и помага за удължаване на живота на тялото ви, който убива болестите и болните клетки в тялото ви, на кого според вас бихте препоръчали този продукт? Има ли някой, на когото не бихте препоръчали този продукт, приятели? Този продукт е един от нашите водещи продукти и заради червения корейски женшен, който се съдържа в него, ние го препоръчваме на почти всеки. Когато отидем при някого, всеки има нужда от това да остарява побавно, да не остарява, и ние категорично препоръчваме нашия Vita Plus на всеки, на когото го предлагате, с когото се запознавате и на когото ще отваряте поръчка, доколкото е възможно. Vita Plus, защото той е един от нашите водещи продукти против стареене. Разбира се, поради другите съставки, които се съдържат в Vita Plus, той има и антимикробен ефект. Тук специално препоръчваме този продукт на хора, които изпитват липса на енергия, на тези, които вече започват да остаряват, на страдащите от хронична умора и на всеки, който иска да има здрава кожа. Освен това, тъй като обновява много клетки в тялото и спомага за подмладяването му, ще забележите, приятели, че когато препоръчате този продукт при много хронични заболявания, като например диабет, настъпва подобрение и човекът възвръща здравето си. И така, за какво използваме този продукт? Приятели, ако искате да използвате този продукт специално заради неговите болкоуспокояващи свойства, тъй като Vita Plus е и много добър аналгетик благодарение на антимикробните си съставки, можете да го направите. Ако искате да се възползвате от болкоуспокояващото му действие, можете да нанесете Vita Plus върху зоната, която е най-близо до мястото на болката, където няма окосмяване и кожата не се сгъва. Особено при метаболитни заболявания,
Когато използвате съдържанието на този продукт върху стъпалата си през нощта, той дава невероятни резултати. Ако нямате болка в конкретна зона или нямате метаболитно заболяване, можете да го прилагате специално върху дясната лопатка. Тъй като тази зона не се сгъва и се поти най-малко, тя е едно от местата, където ще видите максимална полза от нашия продукт. Приятели, нашия втори продукт всъщност беше създаден чрез подобряване на добре познатия ефект на Vita Plus на пазара, специално с цел да задоволи една много голяма нужда на нашето общество. Тази формула принадлежи само на нас в целия свят. Съставките на тази формула ги има само при нас. Ето защо, когато отидете някъде навън, може би ще могат да копират аналози на Vita Plus. Но Gym Plus е единствен на пазара и е продукт, чиято формула е наша собственост, с невероятни отзиви и се използва без прекъсване по целия свят. Приятели, този наш продукт съдържа съставки за повишаване на енергията и имунитета. По-специално женшен, джинджифил и куркума, които познавате много добре. Джинджифила и куркумата са растения, които се използват много интензивно в Анадола. Почти за всяка болест, която ни сполети, казваме: хайде, изпий малко джинджифил, куркума. Говорим за формула, която казваме да се пие или яде. Говорим за две растения, които всички познаваме. Ние комбинирахме тези две растения с женшен и се получи страхотен състав за енергия и имунитет. Тук има подкрепа за красотата на кожата, особено защото съдържа колаген и алоe вера. Освен това, приятели, всъщност имаме много важна тройна съставка, която го отличава от останалите продукти. Хондроитин, глюкозамин, муесма. Ще ви разкажа малко повече за него след малко. Освен това, за да се използва болкоуспокояващото му действие, в този пластир е добавено и камфорово масло. Ето защо в този продукт са комбинирани антимикробни, противовъзпалителни и болкоуспокояващи съставки и така се появи нашият Gym Plus. Приятели, наистина имаме ставни заболявания, чието разрушително действие в тялото ни не винаги забелязваме. Всъщност в тялото ни протича един тих пожар. С напредването на годините, особено при жените след раждане, поради огромните нужди на организма се наблюдава сериозна загуба на костна маса, а състава на течността между двете кости, синовиалната тъкан, също претърпява значително разграждане. Особено за здравето на нашите кости и стави, преминаваме през процес, при който не можем да опишем болестта или да я диагностицираме лесно. Точно в този момент имаме продукт, който спира този пожар, който всъщност дори не забелязвате. Този наш продукт, приятели, е Gym Plus. С съдържащите се в него джинджифил и куркума, той подобрява кръвообращението в тъканите и в самите кости. Тоест осигурява по-добро кръвоснабдяване на тази зона и позволява на повече полезни съставки да достигнат до нея. Тъй като потиска възпалението и по-специално премахва възпалението в ставите, той предотвратява стареенето и поддържа костите ви здрави. Но освен това, приятели, когато остареете и започнете да имате болки в ставите, обикновенно отивате на лекар и той ви предписва такъв компонент, който да бъде инжектиран с игла директно в ставите ви. В този компонент, приятели, има 3 важни съставки. Това са глюкозамин, хондроитини и МСН. С други думи, каквото и да прилага един лекар, за да облегчи болките в ставите ви или да поддържа здравето им, ние сме го вложили тук в Gym Plus, добавихме глюкозамин, хондроитин и смъс за здравето на ставите ви и за подкрепа на синовиалната течност. Има стотици статии по този въпрос в PubMed. Има стотици статии, на които лекарите се позовават и вдъхновени от тях, в светлината на науката, създадохме за вас един невероятен продукт, приятели. Ако някой има болки в ставите, нанасяме Gym Plus върху мястото, където е болката, или в най-близката зона, която не се сгъва и няма косми, като го нанасяме върху суха кожа, приятели. Това е толкова добър продукт, че всъщност се задържа дори на местата, които се сгъват. Но ние не рискуваме, не нарушаваме целостта на тялото. Използваме този продукт за зоната, която е най-близо до ставите. Този продукт е много важен и при стрес и натоварено ежедневие. Както споменах току-що, той има невероятен състав за здравето на ставите. От това е един страхотен и чудесен продукт за здравето на кожата и за премахване на умората, приятели. Ако го използвате само за подкрепа и нямате конкретно оплакване или болезнена зона,
Тогава можете да го приложите върху дясната или лявата лопатка, ако нямате специфичен механизъм на болка. Приятели, третия ни продукт е Body Plus. Body Plus е невероятен продукт за нас, защото Body Plus съдържа съставки, които повишават нашата мускулна сила и издръжливост. Той включва съставки за подкрепа на костите и съединителната тъкан, както и много компоненти за енергия и умствена производителност. В допълнение към това, вложихме в този продукт много от витамините, от които тялото ни се нуждае. Тук по-специално вложихме много съставки за здравето на ума и нервната система на цялото ни тяло. Това се състои от Б-витамини и гинкобилоба. Те са важни за здравето на ума ни. За клетъчната енергия използвахме витамин В3, гуарана и женшен. Но важната част тук, приятели, е, че добавихме и витамин D3K в нашата лента. Специално за здравето на костите сложихме витамин D3K2 в този продукт, за да може калцият в тялото да се усвои от костите и да направи костната структура по-здрава. А за метаболизма на мазнините и за поддържане на стегнато тяло използвахме много съставки, които подпомагат отслабването, като гарциния камбоджа и L-аргинин. Тъй като този продукт осигурява енергийна подкрепа, можете да го нанасяте върху делтоидния мускул на рамото. Можете да го нанасяте в средата на гърба или върху дясната или лявата лопатка, приятели. Ако имате конкретна болка или зона, която ви боли, например пръстците след тренировка, можете да го използвате и върху тези места. Можете да го препоръчате на спортисти, на хора, които качват мускулна маса, на тези, които искат да увеличат мускулите си или на хора, които искат да подобрят умствената си концентрация. Друга лента, която задоволява важна нужда на тялото ни, е Омега Плюс. В нашия Омега Плюс включихме много съставки, които всъщност наричаме Жокер. В него се съдържа една много добра формула, подсилена с цинк, крил масло, омега-3, омега-9, ресвератрол, астаксантин, коензим Q10, ЕПА и ДХА. Тази формула съдържа много добри съставки за здравето на сърдечно-съдовата система, за мозъка и нервната система, както и за клетъчната защита. Всъщност, можем да мислим за това като за маслото на двигателя на нашето тяло. Тоест, всъщност, те не вършат някаква работа сами по себе си. Всички те работят като подпомагащи елементи за друг процес или ензим. Но без тях, за съжаление, тялото не може да поддържа своята систематика и нормално функциониране. С други думи, без да смажем тялото си, неговият двигател не работи. Тук Омега Плюс задоволява тази нужда и всяка от съставките му е важен компонент за възстановяването на определена част от тялото или за по-ефективното й функциониране. Приятели, в този наш продукт има 30 броя в опаковка и ние го използваме възможно най-често за поддържане на сърдечно-съдовото здраве или специално за здравето на мозъка и подкрепа на паметта. Този наш продукт също осигурява редовна антиоксидантна подкрепа, затова е продукт, който всеки трябва да препоръчва на всеки. Обикновенно прилагаме този продукт както с рекламна цел, така и заради близостта му до големите кръвоносни съдове зад ухото, върху самото ухо или в областта на тила. Освен това, можете да поставите тази лепенка от вътрешната страна на китката или върху горната част на лявата гърда. Тук всяка от зоните за приложение е показана подробно чрез илюстрации. Вторият ни продукт е нашия Epifys Plus. Той е специално за съня и биологичния ритъм. Не казвам, че е само за сън, приятели. Имаме 24-часов циркаден ритъм, т.е. имаме един цикъл, един кръговрат, който регулира в кои часове от денонощието трябва да спим. Тук този Epifys Plus балансира този процес много добре. С мелатонина, който съдържа, той ускорява прехода към сън, увеличава дълбокия сън, осигурява прехода към дълбок сън. Благодарение на съдържащите се в него 5-ХТП и триптофан, той подпомага хормона серотонин, т.е. балансира настроението. Освен това, в него има и валериана, която има успокояващи свойства, и индийски женшен, т.е. ашваганда, която повишава умствената устойчивост. Също така, приятели, за да може тялото ни да заспи полесно, в него има и някои ароматерапевтични съставки. Това позволява на тялото ни да премине към сън по един спокоен начин. Тук, приятели, този наш продукт подпомага както психичното здраве, така и съня. Улеснява заспиването и съдържа много добри съставки, които ни подкрепят психологически. Тук, приятели, вижте, има откъси взети от научни статии.
Специално за да отговорите на нуждите на хора, които се занимават професионално с това, можете да им разкажете за тези статии и да ги помолите да ги прочетат. Тук основният елемент, който регулира циркадния ритъм, съдържащите се в него мелатонин и витамин 6, специално подпомага тази функция и за това са приложени статии от PubMed. За тази цел има две съставки, които помагат за успокояване и учат на спокойствие. Това са споменатите току-що валериана и индийски женшен. Това са съставки, които ни помагат да се успокоим, т.е. да преодолеем психологическите си проблеми. Освен това, с лавандулово и розово масло създаваме ароматен слой, който забавя мозъчните честоти. С магнезий и 5-хидрокситриптофан ние също така помагаме на тялото да отделя серотонин правилно, което допринася както за спокойния сън, така и за поддържането на баланса на тялото през деня. Ето, приятели, това е нашият продукт. Можете да го използвате отново зад ушите, в зоните близо до големите кръвоносни съдове. Можем да използваме този продукт върху слепоочията си. Можем ефективно да използваме този продукт и от вътрешната страна на китките. Подробностите за това, на кого да препоръчаме този продукт, също са включени в нашата презентация. Тази презентация ще бъде споделена с нашите лидери по-късно. Когато бъде споделена, нашите лидери ще знаят на кого или на кои хора трябва да я препоръчат. Имате ли мнение относно това дали се движа твърде бавно или твърде бързо? Да се срещнем и в коментарите. Твърде бързо ли се движа или твърде бавно? Успявам ли да предам добре нещата, които обяснявам? Може да споделите накратко мнението си. Опитвам се да използвам времето си пестеливо, но ще забързам малко. Защото според мен, точно толкова, колкото и моята презентация, невероятните изненади на нашите лидери също са много важни за нас. До тогава ще се опитам да ви обясня продуктите възможно най-ефективно. Благодаря ви много за коментарите. Сега ще ви представя нашия друг продукт, лентата за отслабване Slim Plus. Този наш продукт притежава специални съставки за изгаряне на мазнини и ускоряване на метаболизма. Съставки, които вече познаваме много добре. Това са кофеин, L-карнитин и капсаицин. Кофеина и L-карнитина ги знаете. Капсаицина също е екстракт от червен пипер. Той е много добър изгарящ мазнините агент и много добър ускорител на метаболизма. Въпреки че някои хора и някои фирми използват това като подвеждаща съставка, ние Slim Plus го използваме специално заради ефекта му за изгаряне на мазнини. Лептина и екстракта от зелен чай, съдържащи се в този продукт, играят специална роля в балансирането на апетита ни. Гърциния Камбоджа също така специално предотвратява превръщането на въглехидратите в мазнини, т.е. напълняването. Тук гуараната, гинкобилобата и витамините от група Б помагат специално за поддържането на нашата умствена дейност. Освен това, приятели, тук псилиум хускът, който обикновено използвате за предотвратяване на запек, облегчава изхождането. Това се дължи до някъде на слабителния ефект на псилиум хуска и, особено при жените, един от важните фактори за напълняване е, че те постоянно страдат от запек поради нарушения в цикъла, свързани с менструацията. Тук с помощ на псилиум хуска се опитахме да разрешим и този проблем с запека, за да подпомогнем процесите на по-лесно отслабване. Тук, приятели, виждате, че всяка една от нашите съставки е със специфично съдържание и наистина поставя началото на една история на промяната. Тук нашите продукти едновременно изгарят мазнините, осигуряват детоксикация на тялото, намаляват подуването, осигуряват клетъчна активация и енергия, а също така, тъй като възстановяват баланса на тялото, постигаме и добър емоционален баланс благодарение на кофеина и гуараната. Знаете, че има два модела на Slim Plus, които трябва да използваме при нашия продукт. Ние го препоръчваме специално за най-слабо подвижната част от тялото ни, областта на талията и корема. Препоръчваме го да се носи само през нощта, за 8 часа. Тъй като съставът на този наш продукт е много наситен, съществува голяма вероятност да предизвика алергична реакция в тялото. Освен това, тъй като коремната област изобщо не се движи, това увеличава вероятността от алергия. Затова един ден използвате тази лента за 8 часа и я сваляте сутринта, на следващия ден правите почивка, а на последващия ден я използвате отново. Можете също така редовно да използвате обикновените ленти върху зоните на тялото, където има отпускане на кожата, приятели. Приятели, това е нашата дамска лента. Тази лента съдържа компоненти, които са особено важни за хормоналния баланс при жените. В нея има много съставки за кожата, косата и съединителната тъкан. Тук използвахме пептидни комплекси. Отново,
Червената детелина, кудзу и мака коренът тук имат специална роля за балансирането на женските хормони. Освен това, за да се преодолее дефицита на желязо, от който жените страдат най-често, в тази лента са добавени цинк и желязо, за да се задоволят нуждите на женското тяло от желязо и да се справи с анемията. Тук също, приятели, виждате, че съставките на тази лента осигуряват хормонален баланс и цикъл. Тук има поддържащ слой за кожата, който я обновява и възстановява. Осигурява енергия и оксигенация в кръвоносните ви съдове. Освен това, тя премахва всички проблеми, които жените изпитват, особено по време на менопауза или менструация, причинени от хормонални колебания или горещи вълни. И тази наша дамска лента, тъй като премахва тези проблеми, елиминира периодите, в които жените са подложени на голям стрес. Има както болко успокояващо действие, така и осигурява хормонална подкрепа през този период. Благодарение на това ви позволява да поддържате нормалния си жизнен цикъл през деня. Тези съставки са уникални за жените. Местата, където можем да използваме този продукт, са предимно предната част на слабините или на гърба. Отново малко над таза в областта на гърба. Препоръчително е да се избират зони близки до женските репродуктивни органи. Ако не е възможно да се приложи там или ако искате да го използвате за обща подкрепа, могат да се използват зоните около дясната и лявата лопатка. Тук особено тези, които имат нередовен менструален цикъл, изпитват симптоми на менопауза, търсят подкрепа за фертилитета, защото съдържа много компоненти, които имат както афродизиачен ефект, така и подпомагат репродуктивните хормони. Можете спокойно да препоръчате този наш дамски пластир на хора, които имат нужда от това. Приятели, нашият пластир за мъжка репродукция и мъжко здраве, нашият пластир Мен Плюс. В този наш продукт има много компоненти за мъжкото репродуктивно здраве и за мъжката репродуктивна ефективност. По-конкретно той съдържа съставки за мъжкото репродуктивно здраве и ефективност в тази област. Съдържа съставки с афродизиачен ефект. Този пластир се използва специално за простатата и пикочната система, особено за инфекции на пикочните пътища. Известно е също, че съставките на този пластир предпазват простатата, тъй като повишават тестостерона по естествен път. Ето защо той се препоръчва специално. Освен това, той съдържа някои компоненти, от които ние, мъжете, се нуждаем, като например цинк. Това е напълно завършен пластир за мъжко репродуктивно здраве. Както казах, той съдържа съставки с афродизиачен ефект, които повишават ефективността и по-специално предотвратяват образуването на ракова тъкан в простатата. Както виждате, в този пластир се съдържа азотен оксид, който разширява кръвоносните съдове и така подпомага кръвообращението. Това подобрява здравето на кръвоносните съдове и всъщност повишава ефективността. Женшина и джинджифила, от които ние също виждаме голяма полза, също се съдържат в този продукт. Те се считат за енергизиращи съставки. Освен това, имаме съставка, която подпомага тестостерона, разпределението на тестостерона в тялото и производството на тестостерон. Що се отнася до стреса, както и при другия ни продукт, дамския пластир, така и при мъжкия пластир, индийският дженшън помага специално за управлението на стреса. Този пластир, подобно на дамския, можем да го използваме в предната част на тялото, в областта на слабините или на гърба. Този продукт може да се използва от всеки, който изпитва ниско либидо, иска да поддържа здравето на простатата, желае да подпомогне сперматогенезата или репродуктивното здраве, или просто иска да повиши физическата си издръжливост. Вече ви запознахме и с местата, където може да се прилага този наш продукт. Приятели, видяхте съдържанието на нашите пластири, видяхте и опаковките им. Това са новите опаковки на нашите пластири. С изчерпването на старите опаковки ще започнем да използваме новите. Харесаха ли ви опаковките ни? За всеки един от тях създадохме опаковки, които специално подхождат на историята им. Мога да ви предложа 2+1 от всички тези наши два вида пластири. Дори бих казал 2+2 за тези пластири. Имаме два вида пластири, които със сигурност ще препоръчате на всеки. Единият от тях е Vita Plus, а другия е Epifys Plus. Защото всеки човек по един или друг начин би искал да предотврати стареенето на тялото си, а запазването на тялото младо, запазването на клетките млади е в основата на всички болести. За да предотвратим всички болести, първо трябва да предотвратим стареенето. Втория продукт, който ще препоръчате на всеки е Epifys Plus.
Защото ако човек не спи пълноценно, ако няма правилен режим на сън, той няма шанс да извлече полза от живота, да предотврати болести или да ги излекува. Затова, ако искате човек да се пребори с болестта, трябва да предотвратите стареенето на клетките му и да му осигурите много качествен сън. Ето защо Vita Plus и Epifis Plus ще бъдат вашите водещи продукти. В допълнение към тях имаме и нашия витаминен комплекс Body Plus, от който всеки има нужда, както и нашия Omega Plus. Те също могат да се използват като поддържащи продукти. Но има два продукта, които всеки от нас трябва да има в кошницата си. Подмладяващия продукт, продукта, който удължава нашите теломери. Втория ни продукт е Epifis Plus, който поддържа режима ни на сън и ни помага да намираме решения за болестите. Всъщност се опитахме да създадем продуктова категория според нуждите на всеки, доколкото е възможно. Във втората категория имаме уникален продукт за женско здраве, който наричаме Lady Cotton Care. Когато за първи път проектирах този продукт и определих съставките му, бях очарован от него. Когато продуктът дойде при мен, органичният памук, който избрах за външната част, всички съставки, които сложих вътре, попиваемостта, слоевете от задната страна, проучих всеки един от тях много внимателно и се получи един много хубав продукт. Така се появи Lady Cotton Care. Този наш продукт, приятели, особено в средния слой, ще ви покажа един списък ще ви покажа самия слой. Вижте, приятели, представете си такъв слой на продукта. Най-отгоре има един много хубав памучен, 100% памучен горен слой. Всеки път, когато го докосна, ме радва. Веднага отстрани има интелигентна бариера срещу протичане, която предотвратява изтичането на течността в страни, което би причинило дискомфорт на жената. В средата имаме биоактивен защитен слой за опазване на женското здраве, приятели. В този наш биоактивен защитен слой има хитозан, приятели. Има сребрани иони и освен това вътре има активен кислород и отрицателни аниони. Тези съставки, приятели, са това, с което осигуряваме защита на клетъчно ниво, особено за женското здраве. От тях хитозанът е много добър антибактериален агент и помага за заздравяването на рани в женската генитална област. Сребърният ион е много добър антимикробен агент и регенерира клетките. И той се съдържа в този защитен слой, който се намира в средата зелен при новите ни продукти и розов при сегашните ни продукти. В този компонент, в тази част, има активен кислород, който осигурява оксигенация на тялото ни, особено на женската генитална област. Освен това, в този компонент е добавен отрицателен анион, за да има ефект на регулиране на pH. За да се засили болкоуспокояващият ефект, нашите компоненти бяха подложени на инфрачервени лъчи и магнитни полета. Само за да се облегчат болките на жените по време на менструалния цикъл, в това отношение се получи едно наистина чудесно съдържание на продукта. Само централната зона за активна защита, която виждаме тук, дори само тази биоактивна защитна зона е едно от уникалните съдържания на тази превръзка. Този наш продукт се състои от слой, който специално насочва течността и предотвратява протичането. В средата има един много добър слой, създаден от японците. Имат много хубава хартия. Има една супер абсорбираща хартия, която наричат Subpaper. Нашия продукт, особено нашата голяма дамска превръзка, половин литър. Една жена по време на менструалния си цикъл може да кърви максимум 30-40 мл наведнъж. Но нашият продукт може да абсорбира средно половин литър, т.е. дори 500 мл, дори течност, дори 500 грама течност, много добре може да ги абсорбира и да осигури много добра сухота. Този наш продукт, дамската превръзка, в големите опаковки, в нощните опаковки съдържа 6 броя, в нормалните опаковки 10, а в ежедневните опаковки 30 броя. И наистина, всяка жена, независимо дали е в менструален цикъл или не, трябва да се запознае с нашия продукт Lady Cotton Care. Защото ви предложихме един невероятен продукт, който е с чудесна абсорбция, антибактериален, балансира pH и задържа течността. Този продукт в момента е един от най-качествените продукти на доктор Емин и не трябва да остане жена, която не го е използвала. Това не е само за търговия, приятели. Това е един невероятен продукт, който ние трябва да предложим специално заради здравето на жените. Обикновено много фирми използват в задния слой, знаете, други видове химически лепила.
Ние, отново с оглед на ползата за женското здраве, избрахме естествена борова смола като лепило. Заложихме на естествена съставка. Тук избрахме естествена смола, която дори да се допре до белето на жената, няма да раздразни гениталната зона. Приятели, имаме един невероятен продукт, който е само при нас и го няма в никоя друга фирма – Aura Lena. Когато го внесохме от Корея, когато за първи път го донесохме от Корея, този продукт изобщо го нямаше на пазара. След това, знаете, стана вирална реклама на много места и след като стана вирална реклама, влезе в категорията на най-консумираните продукти при доктор Емин. В момента ние сме единствената компания в мрежовия маркетинг, която използва този продукт. Нашият продукт Aura Lena има уникален състав, съдържащ 99% колаген и 1% хиалуронова киселина, особено в хартиената част. В допълнение към това, тоникът, който предоставяме заедно с него, също съдържа много витамини и смес от много билки. Това осигурява хидратацията на кожата ни, поддържа баланса на влагата и придава на кожата ни много добра плътност. Съдържа съставки с анти-ейдж ефект. Освен това, съдържа много успокояващи и лечебни компоненти за нашето тяло, които действат така, че да подобрят реакциите на кожата, като същевременно я успокояват и релаксират максимално. Приятели, всяка съставка в този наш продукт е подбрана въз основа на научни статии, както вече споменах. Всяка съставка се основава доколкото е възможно на научна база и ако наистина искате да се противопоставите на времето, трябва да прилагате тази маска Aura Lena веднъж седмично. В опаковката има 5 броя маски. Няма да навлизам в твърде много подробности относно това, защото продуктът е много лесен за употреба, след като веднъж го вземете в ръцете си. Искам само специално да отбележа следното. Когато вземете маската в ръцете си, бялата страна трябва да бъде към кожата, а синия слой отзад трябва да се отстрани и изхвърли. Единственото място, където трябва да напръскате е бялата част, която остава върху тялото, върху кожата. Пръскате само там. Виждам го при много хора във видеоклипове. Пръскат спрея върху синята част и казват, че спрея не достига. Ако пръскате този спрей само върху бялата част, ще видите, че той е напълно достатъчен. Това също е един от нашите собствени нишови продукти. За тези, които искат да се грижат за кожата си и търсят продукт против стареене с уникални съставки, както казах, това е един от нашите ексклузивни продукти. Вътре, приятели, има 7 части и тези 7 части всъщност ние ги предлагаме като комплект, но повечето жени успяват да използват тези 7 части от комплекта дори за 2 приложения в рамките на 2 седмици, защото избрахме частите да бъдат специално по-големи. Избрахме размерите им да бъдат големи, за да отговарят на нуждите на жените или за да могат да ги използват повече пъти след това. Можете да използвате този продукт, който се ползва веднъж седмично, като го разделите така на 2 опаковки или да го използвате 2 пъти. Нашият продукт Aura Mine е уникален продукт. Всъщност Aura Lena беше втория ни метод при трансдермалните приложения. Имаме и трети метод, приятели. Имаме трети метод при трансдермалните приложения. Третия ни метод е лепенка за под очите, върху която има приблизително 200-200 микроигли. В тази лепенка за под очите отново има хиалуронова киселина, колаген, полипептиди, витамин С и витамин Е. Хубавото на този продукт, приятели, е следното. Тялото той хем сам по себе си има много голям ефект, хем подтиква тялото да действа. Защото под очите ви, особено в зоната, която третирате за назолабиални гънки или за бръчки под очите, или за пачи крак, когато използвате тези лепенки и натиснете върху тях, ще почувствате пробождане. Ще почувствате как кожата ви се пробива, как тези иглички се забиват в тялото ви. Когато почувствате, че се забиват, дермалният слой на тези зони от тялото ви наистина ще бъде пробит от тези малки иглички. Можете да приемете това като малка версия на процедурата, наречена дермапен, която се използва в козметиката. Тези малки иглички, които прилагаме тук, имат 2 големи предимства. Първо, когато ги оставите върху кожата си за около 8 часа, хиалуроновата киселина и колагенът, съдържащи се в тези иглички, осигуряват голяма полза за възстановяването на пробитите зони на кожата. Вторият ефект е следният, приятели. Тъй като пробиват дермата в тази зона на тялото ви, т.е. увреждат я, този наш продукт подава сигнал на тялото да изпрати колаген и хиалуронова киселина в тази зона. Един вид покана. Подава сигнал на тялото. Тази зона от кожата ти е увредена. Трябва да изпратиш колаген и хиалуронова киселина в тази зона, за да се възстанови. Казва то.
В отговор, тялото допълнително подкрепя тази зона с колаген и така осигурява лечебния механизъм не само с един, а с два ефекта. Същевременно, то само доставя на тази зона необходимите и пептиди, както и витамин Е и витамин С. Когато след 8 часа махнете мехлема, когато махнете тази лепенка, ще видите следното, приятели. Особено докоснете повърхността на лепенката. 200 иглички, които се виждаха, когато я поставихте, в края на процедурата няма да ги има. 200 иглички ще са се разтворили напълно. Вие ще сте вкарали компонентите, съдържащи се в тези 200 иглички, дълбоко в кожата. Това е един невероятен продукт, който можем да приемем като третата методология на трансдермалното приложение. Това също е една от уникалните технологии и уникалните продукти, които доктор Емин донесе в света на мрежовия маркетинг. В бъдеще с тази технология ще се появят много трансдермални пластири и чрез тези микроигли, които дразнят дермалния слой, всъщност преминават през него, ще се появят много трансдермални продукти, използвани за хранителни добавки или за лечение. Както казах, можете да го използвате специално за зоната под очите, назолабиалните гънки и също така за пачи крак. Ще премина набързо през някои точки, които вече са известни. Приятели, имаме много добра съставка, много добър продукт. Това е продукт, който обикновено лекарите на пазара предписват с рецепта, препоръчват го с рецепта. Имаме една много хубава пяна, подобни марки на която се продават на 2 пъти и половина, 3 пъти по висока цена. Съставките му наистина осигуряват както интензивна хидратация, така и интензивно запълване, а също така имат много добър успокояващ механизъм за тялото, особено при по-агресивни типове кожа. Невена и жълтия кантарион в състава му значително намаляват зачервяванията и раздразненията, като успокояват кожата много добре. Спрополиса също така осигурява защита срещу акне. Освен това, специалните съставки, които сме вложили, тези чисти, нежни, почистващи средства на кокосова основа особено, добре поддържат хидратацията и същевременно осигуряват много нежно почистване. Отново, с съставки като пантенол и глицерин, ние всъщност осигуряваме грижа за кожата, нейното възстановяване и усещане за комфорт дори по време на самото измиване. Нашата почистваща пяна има пречистващ ефект, успокояващ ефект, както и хидратираща подкрепа и нежно почистващо действие. Приятели, това е продукт, който можете да използвате ежедневно, сутрин или вечер, за уникално почистване на лицето. Този продукт не прави разлика между мазна или суха кожа. Можете да го използвате при всякакви състояния, можете да го използвате за всички типове кожа. Това също е един от нашите продукти. Между другото, приятели, този наш продукт по-специално не съдържа сулфати, парабени и алкохол. Това всъщност беше първата стъпка от ежедневната ни рутинна грижа по чистването на кожата. Но тук, във втората част, имаме един много хубав син продукт, който е наш, не се среща в никоя друга фирма и не се продава в нито една мрежова компания. Когато го вземете в ръка, имаме един много хубав син прекрасен продукт. Този наш продукт, приятели, не е точно за ежедневна рутина. Може да се използва веднъж, 2 или 3 пъти седмично. Това е продукт, който е много ефективен, особено за дълбоко почистване на тялото и за почистване на порите, както и за задържане на кислород в тялото ни. Този наш продукт има анти-ейдж свойства, почиства много добре, успокоява тялото ни и осигурява интензивна хидратация благодарение на съставките си. Осигурява възстановяване на тялото. Когато използвате този наш продукт, ще забележите следното. Този продукт всъщност е под формата на гел, но след като го използвате, след няколко минути ще видите, че продукта се превръща изцяло в пяна, съединява се с кислорода и след като се съедини с кислорода, той напълно изчезва, като вкарва поетия кислород в кожата ви. Тоест, всъщност, това ще създаде една невероятна илюзия за вас на масата. Това е един от онези невероятни продукти с трудно откриваеми на пазара съставки, които ще ви помогнат да препоръчате продукта на хората и веднага да финализирате продажбата. Един от невероятните продукти. Продукт, който можете да препоръчате на всеки с чиста съвест.
Приятели, искам специално да проучите съставките на тези продукти. Вижте, съставките, които виждате в момента, обикновенно се съдържат в продукти на пазара от компании с френски стил, които се продават на цена около 4-5 пъти по-висока от тази. Вижте, ацетилхексапептид 8 е много важна съставка, но е много скъпа съставка. Среща се особено в състава на продукти, които компании с френски происход, козметични гиганти, продават по света на много високи цени. Това е една от специалните съставки. Каолинът също е една от тези скъпи съставки. За останалите няма да говоря. Имам предвид сквалана или хиалуроновата киселина са съставки, които вече познавате. Но исках да спомена тези няколко специални съставки. Защото когато отидете при друга фирма или искате да си купите подобен продукт от пазара, ще платите 3-4 пъти повече. Ние, като доктор М, ви представихме такъв продукт, защото предлагаме както качество, така и разумна цена. Този продукт, както казах, не е един от основните компоненти на ежедневната ви рутина. Този продукт се използва 2 или 3 пъти седмично. След като използвате този продукт, трябва да изплакнете тялото. Първо ще нанесете пяната, ще почистите кожата, след което ще нанесете този продукт. Ще изчакате пяната да изчезне напълно. След като пяната изчезне напълно, ще изплакнете този продукт. Ще го изплакнете. Това е един от продуктите, които трябва да се използват по този начин. Приятели, една от рутините за почистване на тялото включва и ежедневен тоник компонент, който почиства мъртвата кожа, порите и акнето по тялото ни. Нашият тонизиращ лосьон Aura Nova е много важен компонент. Съдържа много почистващи киселини, както и множество съставки, които едновременно хидратират кожата интензивно, пречистват я, обновяват я и изравняват тена й. Всички тоници на пазара, т.е. самият тоник като продукт, по своята същност са малко дразнещи, малко агресивни съставки. Защото той едновременно отваря порите на кожата, а когато го нанасяте с памучен тампон, премахвате мъртвите клетки от нея. Този тоник също е продукт, който обикновено е част от ежедневната ви рутина. В този тоник отново използвахме много успешни съставки. По-специално хиалуроновата киселина, както и съставката Акваксил, са едни от много важните компоненти. Освен това, АХА комплекса, т.е. споменатите от нас 3 киселинни съставки, които премахват мъртвите клетки, също са сред компонентите, които използваме специално в този продукт. При много малък брой хора този лосьон може да предизвика зачервяване или дразнене. Причината за това, приятели, може да е, че не оставате достатъчно време между отделните стъпки, които прилагате. Тоест, ако веднага след пяната преминете към кислородната маска и след като я използвате, без да изчакате кожата да се успокои, веднага нанесете тоник, кожата ви може да реагира, тъй като прилагате много съставки и киселини едновременно. Затова, преди да изпълнявате тези стъпки, особено преди нанасянето на тоник, се уверете, че има интервал от време между киселинните продукти, пяната и кислородната маска. И знайте, че не трябва да преминавате към следващата стъпка, без да изплакнете добре с вода. Изпълнявайте процедурата според това. Дори да се появи зачервяване, това не е нещо негативно. Няма нищо, което да увреди кожата трайно. Просто изплакнете с вода и изчакайте кожата ви да се успокои. Серумът, който ще нанесете след това, също ще съдържа съставки, които подпомагат този процес на успокояване на кожата. Относно почистването, приятели, можете да използвате този тоник редовно сутрин и вечер. За процеса на почистване това е един от продуктите за рутинна грижа, които могат да се използват сутрин и вечер. Тук, приятели, всеки от тези продукти, както казах, съдържа важни съставки. Следващия ни продукт е серума, тъй като вече бяхме определили реда, приятели. Пяна, кислородна маска 2 пъти седмично. След това лосьон, тоник редовно всеки ден, сутрин и вечер. Веднага след тоника нанасяме анти-ейдж серума, като това става сутрин и вечер, след тоника. Този продукт също съдържа уникални съставки. Той отново съдържа най-добрите компоненти на пазара, които са много скъпи, много качествени и от които вие и вашата кожа се нуждаете. Особено това стабилизирано съдържание на витамин С, съдържанието на рибоксил, съдържанието на аргирелин, това са уникални съставки. Тях също използвахме специално в нашия серум. Има много елегантен, много хубав състав. Има различна, много хубава форма и е много приятен за употреба продукт.
Особено сега, дори хора, които не използват други наши продукти в такава последователност, след като видят този серум, се влюбват в този комплект продукти и се насочват към нашата серия за рутинна грижа. Серума също е една от стъпките в рутината ни, които прилагаме сутрин и вечер след тоника. Той осигурява много добро стягане, повишава еластичността и осигурява антиоксидантна защита на кожата. Освен това, има и ефект против бръчки. Приятели, в последната стъпка от тази серия за грижа, след като нанесем серума, този път тук с един голям хубав продукт, между другото, все още сме на числата 420 до 430. Дори не съм погледнала колко е часа. Минало е много време. Ще премина малко по-бързо, приятели. Надявам се, че не ви отекчавам твърде много със съдържанието. Възможно е, защото имаме много продукти. Аз обяснявам малко по-подробно. Затова може да ви задържа пред екрана малко по-дълго. Благодаря ви за коментарите. Искам, доколкото е възможно, в тази презентация да придобиете цялостна представа за всички продукти и да можете много лесно да ги препоръчвате, когато ги продавате навън. Приятели, отново в нашия крем против стареене Aura Nova се съдържат 4D хилуронова киселина, Прогел, Matrix 3000 и две специални съставки против стареене, наречени Syn-Ake и Syn-Col, се съдържат в този продукт. Този продукт е едновременно против бръчки, повишава еластичността, възстановява и хидратира, приятели. Имаме толкова невероятен състав. Всяка една от тези съставки е с много високо качество в своята област. Този продукт, приятели, е последната стъпка от вашата сутрешна или вечерна рутина, която ще използвате след всеки серум, за да успокоите кожата си и всъщност да засилите анти-ейдж ефекта. След като нанесете крема, приключвате с процедурата. Нанасяте крема и завършвате сутрешната си рутина. Вижте, споменах използването на 5 продукта в рутината. Пяна, кислородна маска 2 пъти седмично, след това тоник за почистване на лицето, за дълбоко почистване и серум за успокояване. За последната стъпка, за да запечатате всичко, използвате крема и приключвате сутрешната си рутина. Това също е един от продуктите, които ще използвате ежедневно. Продукт, който съдържа съставки, необходими за всеки, който има нужда от анти-ейдж грижа, против стареене и не иска кожата му да остарява. Това също е един от нашите невероятни продукти. Приятели, тези от вас, които използват нашия B-крем, когато го използват за първи път, се събуждат с усещането тези хора сякаш не знаят как да го направят, защото цвета на нашия BB крем е бял и когато го видят за първи път, тъй като го сравняват с BB или CC кремовете на пазара, си казват: тези хора май не разбират от работата си. Дават ми бял крем, а го наричат бебе крем. Така си мислят. Първоначалното им впечатление е такова. След това, когато вземат този Б-крем и го нанесат върху лицето си, след няколко минути виждат, че продуктът се адаптира към терала кожата им, прикрива порите и същевременно осигурява много добра хидратация и казват: това е невероятно, казват те. За първи път виждаме такова нещо, за първи път го пробваме. Казват те: приятели, нашия крем, нашият бъба крем е отново нашия специален вълшебен бъба крем. Цвета му е бял, но след като нанесете нашия BB крем, имаме два вида, само светъл, light и среден, medium. За по-тъмна кожа използваме средния, а за по-светла, светлия. Няма голяма разлика между тях, защото този наш продукт сам се продава и се адаптира към цвета на вашата кожа. Заличава всички пори и придава на кожата ви гладък вид. Кожата ви изглежда така, сякаш е едно цяло, еднородна и същевременно предпазва кожата ви от слънцето и се грижи за нея. Много добри козметици, които познавам, са възхитени от нашия продукт. Възхитени са от нашия Baby крем и това е един от нашите продукти, който няма аналог на пазара. Приятели, този продукт има анти-ейдж ефект и защитна бариера. Няма да изброявам съставките една по една. Тези, които искат да се фокусират специално върху съставките, могат да... Когато ви изпратя тази презентация, можете да прочетете съдържанието едно по едно. Вече съм написал всичко вътре за вас. Но по същество този наш продукт изравнява тена и възстановява кожата. Много добър хидратиращ продукт е. Има анти-ейдж ефект и защитна бариера. В него, приятели, отново има SPP 50 и повече защита. Т.е. предпазва от слънцето, осигурява грижа и възстановяване на кожата